Здравейте YouTube, аз съм BG King и днес ще ви покажа как се качва клип в YouTube. Много е лесно. Влизате си, значи трябва да сте си влезли в профила и ви трябва да ви излезе ето това. Няма... Просто натискате на качване. Чакате да зареди. И можете да... Има два варианта. Ето тук. Примерно аз сега ще намеря работен плод. Това е много трудно всъщност да се занимавате. По-лесно е ето така да направите. Ето моята папка. Клипове. А след това отваряте го ето така. И чакате ето и ви пише качване 0%. Качване. След това ето и тук си пишете как ще се казва клипът. Примерно този ще ми се казва. На този снимам оцеляване. Пишете оцеляване примерно с точка 1 интервал ep.1 и ето така ви пише оцеляване сезон 1 епизод 1 и тук пишете отдолу описание примерно измисляте с някакво описание на клипа, записвате го и след това просто като се приложи натискате публикуване и клипът ви е качен. Дано да съм ви помогнал. Ако е така, защо не харесате? Ако клипът ви е харесал, харесайте, абонирайте се и дано да съм ви помогнал. Благодаря за гледането и до